Аз съм на мнението, че когато имаш дадена цел и се стремиш да отидеш на някъде и нещо да постигнеш, много трябва да внимаваш с кого го споделяш, защото докато тази цел израства и докато още не е материализирана в физическия свят, тя е много уязвима и много голямо значение има не само дали ти го вярваш, но и хората около теб как те възприемат. Понеже, може би този пример, който ти даде, е точно това, че ти в... В този нашия свят то не си зависим само от, от себе си, но и много зависи другите хора какво мислят за теб. И понякога, ако всичките те мислят, а, че си даден човек, много по-трудно ти може да счупиш тази черупка. Трябва още по-силна енергия да дадеш отвътре, за да можеш да превъзмогнеш не само себе си, но и мнението на другите е за теб. Mm -hmm. Така че, може би, ако, ако достатъчно хора държат в съзнанието си дадена идея за... Зададен човек в, в твоя пример. Още по-силна енергия се насочва към него и, и, и напрежение. Той, ако няма достатъчно тежък център гравитационен, може да стане жертва на техните намерения и виждания за това, кой е той. И аз затова си мисля, че ние трябва точно това да, да се упражняваме като, като хора, за да не сме просто една статистика, която ходи да реализира на другите хора с по-силна воля а, мечтите, ами да си тежим на мястото, като да имаме по-силна. Духовна гравитация, както аналогията пак е с физиката, примерно на Слънцето, нари Слънчевата система. Всички планети се въртят около Слънцето, защото Слънцето е обекта с най-голяма маса, той тежи най-много mm -hmm. и съответно около себе си огъва до най-голяма степен тази фабрика на времето и пространството и, и то просто ги кара да се въртят около него, защото огъва около него. Пространството по този начин и да ги привлича, нали, те се претат. И това въжи и за, за Луната и за Земята по същия начин, и според мен и за хората въжи. Ти, ако имаш душащно силна воля и цел, и знаеш на къде отиваш, и съзнанието ти има. Предсъзнанието ти има един щит, който ти пречи всякакви други негативни а, и мисли и мнения на, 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 на външни хора да, да проникнат и да ти променят мнението. Ти събираш една много силна магнетична гравитационна духовна сила, която е много вероятно хората около теб, които нямат конкретна цел, да ги завлечеш и да служат на, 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 твое, на, на твоето да, желание. Ти си готов а, за гадател на, на Таро, Имаме карта на Слънцето в Големи Тарка това е наистина голям аркан и всичко това, което символизира Слънцето е заложено в тази карта. Дори mm. и извън това, което създателите на Таро, а, такива каквито ги използваме днес, са имали предвид, Тоест, това, Слънцето е архетип в нашето съзнание. Всичко, което ти се сетиш, че може да значи Слънцето, може да означава тази карта за теб и вече зависи от конкретното гадание, и от гадателя, както казах, и от конкретния въпрос. Как ти ще го интерпретираш това Слънце? Значи, ако ти питаш, имам ли шанс аз да успея в нещо и ти се падне Слънцето, какво би казал? Сигурно да. То Слънцето да. е такъв символ. Първо, ако, ако въпросът е да или не, ако отговора, който търсим е да или не, то mm -hmm. със сигурност да. Да, то това е символиката на Слънцето. Това е символиката на Слънцето. Също така, а, какъв тип човек е човек, а, от който се интересува? Ми ти вада карта на Слънцето. Слънце. Какъв тип човек? Е, ми... ярък, ярък, не може да се скрие, на очи. Егоцентричен, mm -hmm. Али, всички се въртат около него. А, и вече има и други символики. Примерно в карта на Слънцето е нарисувана по Райдер Уейт Смит, нали? така наречената от мен преди малко класическа колода, може би не всички я наричат така. Нали, аз пак искам тук да кажа, че си говорим за една материя, която няма учебници за нея. Тоест, И нали, по-добре, защото ще да е супер скучно. Да, а, смисъл такъв, че не, не, аз съжалявам, аз бих отишла да уча в някаква таро академия. В нали? <laughs> Или в Хогвартс бих М отишла да уча, да. И тогава там вече, може би, нали, една терминология ще има Общо приета от всички. Да, разпознавани да, да. нали, Затова, може би, не се изразявам правилно. като не, не, кажа класическата колода. Е... Да. За мен тя е класическа, mm -hmm. защото аз се вода по нея. Mm -hmm. Аз сега сетих за един друг пример, ти като си говори за магия и за това как хората, какво възприятие имат. Тайната сигурно си я гледала. Един от учителите е филма Тайната и книгата. Чува се. Да, да, да. Не съм гледала филма. Един от Обървие. там. Ми да, то идеята е, да че там един от учителите вътре, защото те са много хора, тя тази Ронда бърна авторката ги събира. И един от учителите в Америка, той е много известен, Джеймс Рей. той е такъв нали, мотиватор, но и нали, вдъхновява хората и нали, знаеш как са съвременните. Те, един вид се води self-help индустрия, нали, да си помогнеш на себе си и обучават хората как да са позитивни и да си постигат целите. Той беше стигнал до такова ниво, че организира семинари. Обаче, неговите семинари а, бяха еволюирали до последния му беше, казваше се, а, прераждането на, на война или нещо такова. И беше организирал едни шатри, където хора, които търсят духовно пробуждане, отиват в тези шатри в пустинята и там те дори неестествено не естествено се нагряват, за да може идеята му е била те, че са физическо неудобство нали, да се събудят духовно. Обаче става един инцидент и трима или четири души загиват. И него го съдят, отива в затвора а, за една година, мисля. И тогава имаше голям спор в средите, Нали, хората, които не вярват в магичната страна на живота, казват, ето видяхте ли сега тези глупости, опитва се да събуди хората, говори за закон на привличането, за магични неща, само умори хората. Нали, това са хората, които не вярват в, в, тази неща, в тези неща. От друга страна, неговите колеги, също тези мотиватори, нали, магиосници, които се водят, Казваха дали пък това не е доказателство какъв магиосник е той, защото той неговото, неговия семинар или сбирка или какво е се казва а, нали прераждането на война и нещо имаше свързано с война и какво става на война, някои хора умират, не всички са живи и, и действително така го тълкуваха те, че той буквално е просто много силен магиосник от тая гледна точка, защото той е нали то ако погледнеш... А, той е много кулисите. силно е влиял на хората и това само по себе си, според мен, го прави, нали, магиосник. Дали е добър, mm -hmm. дали е бял магиосник или черен е магиосник. Да е до... Той би трябвало да, е, да го е правил с добро, но идеята е, че той в неговите очи е създал семинар, който се казва Прераждането на война, или нещо свързано с война. И то чисто метафизично като кажеш война и ако толкова те силна волята, че ги създаваш ще е семинари, някои хора умират, защото на войната не всички mm -hmm. края са живи. Mm -hmm. Та идеята беше, че до там може да стигне дори силата на волята и, и защото потенциал на един човек да манипулира тези енергии, които са зад колиста, чисто по усет. И то какво става? Случа ти тези хора, които са жертвите, нали, душите са се разбрали на един по-общ план, ако го погледнеш. Но във физическата реалност а, това са хора, които нали, там е трябвало да бъдат, но може би те са придърпани от неговата, от неговата сила на привличане духовно чисто, mm -hmm. което това при малко казахте. Това е много интересно, което и, и ти го сподели за, за магиосниците.